Здравейте, Петербург 7, аз съм Митафатова и това видео ще е за Любански 9 или Лубански 9, както му се ще е там Мито. И той ще прави геймплея на игри, но просто няма интро и сега ще му покажа как се направи на хубаво. Междувременно може и вие да се лабаете. Първо си намирате някоя картинка, примерно Blackberry, ето, някоя да е хубава. И сега Open и я слагаш на първи ред, после я преместваш на втория. И удължаваш малко и е така. Примерно. Сега Media Generator, взимаш си един обикновен. Така. И го смаляваш до горе-долу и тук. Правиш и така. Но... Тъпо име. Така. Избираш си готин шрифт, кой на теб ще ти хареса. И така. Тя му направя малко по-яко и е така, примерно. Не. Е така. Сега си Property, си промени background, това на е така. И за сега ти е готово. Значи малко повече трябва, по-малко не. И сега правиш е така още едно друго. И го смаляваш колкото за това. И правиш те Presence. Представя как биш там. И пак може да го направиш, този път може да е с друг шрифт. Намерих един готин. Примерно ти, ако вие как ще изглежда. Добре, и го сваляш. Да е така, защото да не е всичко отгоре. И така му остане по-яко. Сега background color го променяш така. И това задължително да е в такъв цвят, защото може да ви се вижда. Ще променим на друг шрифт. Ето така. Ето така отдолу. Хубаво стана. И сега време за малко ефекти. Ето така, примерно правите от началото. Слагате и такъв ефект и виж как ще стане. Оп. Ето така. Не, чакай. Някакъв дит да е по-як, дит е както ми беше стария. Старото интро, само секунда да го намеря. Ето така, му ти хареса. Его примерно. Его тук. И сега да не стана толкова дървено. Прави тия така. Ето тук, да може да се след видео. И сега вижте как ще стане. Сега ще добавя музика. И его така. Шрифтът е малко глупав. Blazed. Примерно, малко накъртва червеното. Нищо и сега добавите някоя песничка. Примерно, ето малко дългичка. Его. И сега, не знам дали го чуете.
Его и от тук вече ти клипа. Его пак. И е така. И надявам се интрото ти е харесало. Сега може би вече знаеш как да си го направиш. И аз го правя с Sony Vegas 10. Ще ти дам, на всички ще дам линк в описанието. Не за Sony Vegas 10. И аз бях Metal FTL и надявам се урока да ви е харесал. Накрая му малко да сте ме чули. И чао!